Знаете ли, че милиони хора по света страдат от инсулинова резистентност, без дори да го осъзнават? Може би вие сте един от тях, ако усещате постоянна умора и трудности с свалянето на килограми. Какво причинява това състояние? Инсулиновата резистентност е, когато клетките ви спрат да разпознават инсулина, което води до висока кръвна захар и липса на енергия. Но има решение. Берберин, използван от хиляди години в традиционната медицина, той подпомага инсулиновата чувствителност и намалява кръвната захар. Изследвания доказват, че берберинът значително подобрява метаболизма и намалява риска от диабет. Алфа-липоева киселина, този антиоксидант превръща въглехидратите в енергия и помага за контрола на теглото. Той също така подобрява функцията на нервната система и защитава клетките от увреждания. Инозитол, познат също като витамин В8, подкрепя метаболизма на захарите и регулира нивата на инсулин, като подобрява настроението и помага за по-добър контрол на кръвната захар. Точно за това създадохме G-Spike Stop, продукт, съчетаващ тези мощни съставки, за да ви помогне да върнете контрола върху тялото си. Ако се чудите, ще подейства ли? Ние сме сигурни в това. Доказано от научни изследвания, нашите съставки действат в синергия, за да подобрят вашето здраве. Защо сега? Защото сега е най-доброто време да се погрижите за здравето си и да възстановите енергията си. Само сега вземете 3 броя и получете още 2 напълно безплатно. Започнете днес и направете първата крачка към по-здравословен живот.